Здравейте, приятели! Казвам се Кирил Йолев и съм част от екипа на WebSell.com. Ние сме дигитална агенция. И в това видео искам да поговоря за една новост в платформата на Google Ads, а именно за така наречените Enhanced Conversions или подобрени конверсии. Аз да ви кажа, малко подцених тази тема, защото първият път, когато видях това нещо, може би преди около месец и половина или два, останах с впечатление, че става дума за модела Enhanced CPC и за включване на този модел в конверсиите по подразбиране. Сега, за тези от вас, които не знаят какво е модела Enhanced CPC, това е разширение на CPC модела, при който ти задаваш някаква цена на клик, примерно 1 лев, и включвайки Enhanced CPC, алгоритъма на Google адаптира твоята цена на клик в посока нагоре или в посока надолу, в зависимост от вероятността дадения потребител да извърши действието, което ти искаш. И ако има по-голяма вероятност, например потребителя да купи продукта, ако това си го заложил като цел, или да изпрати запитване, ако това си го заложил като цел, тогава съответно цената на клик се вдига. И понеже Google върви в посока Machine Learning, останах с впечатление, че включването на Enhanced CPC означава за дадената конверсия, че всяка конверсия, която ние създаваме, автоматично ще бъде с този модел, тази стратегия. Но, слава Богу, оказа се нещо съвършено различно и то е следното. В свят, в който все повече се ограничават данните, които се събират за потребителите, Google измислиха решение, чрез което могат да се събират повече данни, които да подобряват точността в измерването на резултатите. Тоест, от коя кампания или ключова дума ти идват запитвания и продажби и какъв дял, какъв оборот и така нататък. Сега, Enhanced CPC много напомня Advanced Matching на Facebook, защото Advanced Matching, когато го включиш, как да го обясня, да кажем, потребител влиза в един сайт, в който сайт има сложен Facebook пиксел и за този Facebook пиксел е настроен Advanced Matching. Обаче, да кажем, че дадения потребител е сложил Adblocker в браузъра си, и това означава, че няма да могат да се изпратят данни през браузъра директно към Facebook платформата. Обаче, ако е включено Advanced Matching и вие в своята покупка въвеждате имейла или свой телефонен номер, с който сте регистрирани в Facebook платформата, Facebook може да направи това, как да го нарека, това съвпадение между имейл, телефонен номер и профил на човека. И така, дори Facebook пиксела да не може да се изпълни, все пак към съответната кампания ще се съберат данни, че лицето Иван Иванов е извършило конверсия, като, разбира се, съответното лице ще запази анонимността си. Просто в данните на Facebook платформата, там в рекламите, ще се отчете още една конверсия. Да кажем, това е все много грубо, което ще кажа, да кажем, че по подобен начин работи и новия механизъм на Google Ads, при който при Enhanced Conversions, когато при самата конверсия потребителя използва свои данни, като имейл, телефонен номер и други данни, които потребителя е въвел в своя профил в Google, тогава ще може да се направи релация между реклама, потребител и рекламодател. И много по-точно да се отчитат конверсиите. Според данни на Google, които към момента не мога да потвърдя, има 12% подобрение в точността при включването на Enhanced Conversions, като има технически стъпки, които трябва да се изпълнят, за да може все пак това нещо да работи. Това е така едно от по-важните промени, които настъпиха напоследък. Внедрете я, разучете как точно става вграждането. Аз в статия в нашия блог съм описал и ще опиша допълнително какви са техническите стъпки за вграждане на това нещо.
следвайте ги, за да можете да имате една по-добра отчетност. Това е на този етап, което исках да споделя. Разбира се, има и други промени в платформата, но тези промени в платформата ще ги коментираме в следващото видео. До скоро и до нови срещи!